Според икономическия министър, поредно затваряне на бизнеса ще бъде пагубно. За да продължи изплащането на помощи към работодателите, обаче е необходима актуализация на бюджета. Значи, ако няма актуализация на бюджета, всичките тези браншове са под огромен риск. Особено туристическия бранш, ресторантьорския, без средства, затварянето на бизнеса е абсолютно нечестно за тези бизнеси. Не може отделни бизнеси да платят цената на цялото общество, защото просто ние сме решили, че те са най-опасните и нито хем ги затваряме, хем не им даваме никакви помощи. Работодателите поискаха да не се затварят изцяло бизнеси, а да се подхожда според оценката къде е най-висок риск от заразяване. Няма как с 50% капацитет или сега с 30%, както е желанието на здравните власти, да се правят 100% разходи. А към този момент, за съжаление, да, имаме добри намерения, дали сме индикации, дали сме от какво имаме нужда, но на този етап финансов подкреп от държавата няма. На срещата в Министерството на икономиката бяха предложени 34 идеи за справяне с финансовата криза от пандемията.